Добро утро, банда. Продължаваме. Ето го епоксидното грунче. Супротите, защото ме поправят. Супроти, стойки, спирачни апарати, Семия 200. Въпросът е, че ето ги. Свертанчето, измити, лъснати. Сега с пречето ще боядисваме, ще ги направим, ще ги нагласиме. Ево ветеранчето чука долу на оборот, живот и здраве. Продължаваме напред. Сгубиме ли тая колица? Задницата да изгубиме, говориме. Почваме предницата. Тук имаме, искам малко да почистим за IBS-а. Тия неща ще ги търсиме. Бялетки имаме. Малко хитринка за спирачната течност да не ни тече. И така, действаме си, хора, и така.